много специални декори, за които ние може би ще говорим по-нататък, когато видеоклипа излезе. Всичко отново е на много професионално ниво. Съдействах за това, защото е екипа, който прави моите декори. Точно така в момента бяха завършили декорите на "Не се срамувам" и така, като бяхме подели вълната, направихме и другите неща за дуета. Коренно различно, разбира се, и много, много хубав. Мисля, че песента ще направи страхотен бум. И това е неочаквано. Малина и Галена. И двете сте много танцовални, много атрактивни. Има даже някъде по медиите, мисля, че се появили като информация в интернет, не мога точно сега да си спомня, спор, коя от двете ще изпъкне повече. И по какъв начин? Едва ли в това отношение ще зарадвам хората, които коментират нещо подобно, защото нито една от двете няма да изпъкне повече. Тоест, това не е клип съревнование. Това е нещо, което е мислено като цялостен продукт. И за нас е много важно всичко да бъде на ниво от първия до последния кадър. Мисля, че това е най-малко мястото, където трябва да се съревноваваме кой да изпъкне повече. Не би било и професионално, разбира се. Добре,